Ма какъв запис ми да? Добре, нека да запиша малко да се видиш. Мария, много си изцапана. Не искаш ли да се измиеш? Мария, айде отиди да се измиеш. Гледа, изцапа и килима. Само няма се пипаш тук краката, моля се. Тя се обърси цялата в себе си. Мария, сега, ако си пипнеш куклата, ще изцапаш и нея. О, не, по-добре не казвай какво да правиш, точно това ще направи. Искаш ли да изцапаш играчките си? Не, нали? Тогава отиди да се измиеш. Айде, да се измием, Мария, отиваме от татък, айде. Мария, отиди да се измиеш. Айде. Добре, аз няма да те гушкам, защото си изцапана и ще изцапаш и мен, ако искаш да не те гушкам. Ти не трябва да вярваш. При това мечтите се сбъдват. Освен ако не ти гъва.